Здравейте! Аз съм Тома Белев от Асоциацията на парковете. Вие сте с нашия 38-и вебинар, посветен на Натура 2000, а именно професионалния поглед върху темата Натура 2000 и по-специално решенията за Съда на Европейския съюз, какво означава те за нас. Здравейте вие в Zoom, надявам се да работи този Zoom, защото вчера не работеше. Здравейте и вие в групата Натура 2000 професионалния поглед във Facebook. Днескашната тема е вчерашната тема. Съжалявам, че вчера не можахме да се видиме и да се чуеме, защото просто нямаше ток в нашия офис. Когато започнат бури в София, винаги тук спира тока, съответно спира интернета и не можем да бъдем заедно. Но сега по темата. Темата е свързана с една магистрала. Магистрала от Чивитавекия в Италия, 18 км дълга. Италианското правителство е направило своя план как да си построи магистралите, които са свързани с трансевропейските коридори отдавна. През 2004 година Италианското министерство на околната среда и водите издава положително становище за изграждането на магистрала от пристанището Чивита Векия до магистралата Милано-Неапол. Така то осигурява връзката на пристанището и като част от трансевропейски транспортен коридор. След това обаче, дълго време, нищо не се случва по този проект. Самото министерство одобрява така нареченото виолетово трасе за магистралата Чивитавекия А1 Милано-Неапол. През 2015 година обаче АНАС, това е структура на италианското правителство, дружество, което стопанисва и извършва строителните работи, предлага ново трасе, така нареченото зелено трасе, защото виолетовото трасе, което е одобрено в 2005 година, му се струва прекалено скъпо. Да ви напомня нещо това, вероятно ви напомня магистрала Струма в частта си в Кресненското дефиле. Тя през 2008 година имаше одобрено едно трасе, съответно с положителен доклад по ОВОС, но преди две години решиха, че този вариант да се мине с тунел или да се мине изцяло в западна посока е прекалено скъп и подготвиха нов доклад с ново трасе, което оценяваха. Но тази аналогия спира до тук. Какво се случва в Италия за разлика от това, което се случва в България? В Италия Италианското министерство на околната среда и водите се произнася с отрицателно становище за внесеното виолетово трасе. Това се случва през 2016 година, защото това виолетово трасе минава през защитена зона и ще увреди доста сериозно. За разлика обаче от България, когато Министерството се произнесе с едно решение, в Италия има възможност конкурентната администрация, в случая Министерството на транспорта, да направи искане към Министерски съвет и Италианското Министерство на транспорта отправя искане към Министерски съвет, то да завърши процедурата по екологична оценка и оценка за съвместимост с целите на Натура 2000. Междувременно, преди да се произнесе Министерски съвет на Италия, отново Министерство на околната среда и водите се произнася и казва, че това зелено трасе ще увреди прекалено много една защитена зона, която е обявена 2016 година и не може да бъде предпочетена. Независимо от това, Министерски съвет решава да продължи процедурата при тези две отрицателни становища и дава положително становище за зеленото трасе, като поставя условия в рамките на допроектирането му да се предприемат мерки за смекчаване на въздействието. През 2018 година СИПЕ одобрява предварителния проект на зеленото трасе
но няколко дружества за защита на природата се обръщат към италианския административен съд в Лацио. Тази юрисдикция обаче счита, че администрацията отдава предимство на икономическия интерес и на завършването на пътен маршрут, който е част от трансевропейската транспортна мрежа TNT, пред опазването на околната среда и е отложила за етапа на окончателния проект търсенето на подходящи решения за защита на съответната територия, означение за общността. При тези условия обаче тя иска тълкуване от Съда на Европейския съюз по няколко въпроса. Те са 7 въпроса, ще ги гледаме както обикновено по начина, по който решава Съда на Европейския съюз, а именно по техните основни групи. Да видим какво решава Съдът на Европейския съюз. По първи и втория въпрос, които следва да бъдат разгледани заедно, запитващата юрисдикция по същество иска да установи дали член 6 на директивата за местообитанията трябва да се тълкува в смисъл, че не допуска национална правна уредба, която позволява продължаването по наложителни причини от приоритетен обществен интерес на процедурата по разрешаване на план или проект, чието въздействие върху специална защитена зона не може да бъде смекчено и за който компетентният публичен орган вече е дал отрицателно становище, когато съществува алтернативно, вече одобрено решение от гледна точка на околната среда. Малка разлика с трасето ни през Кресна, защото там компетентният орган са произнесе, че ново трасе също е добро. Специалната зона, защитена зона, съгласно определението в член 1 на директивата за местообитанието, означава територия от значение за общността, казва съдът, определена от държавите членки чрез законова или административна разпоредба и или договор, в който се предвиждат мероприятия необходими за опазването или възстановяването на благоприятното състояние на естествените местообитания и или популациите на видове. Член 6 от тази директива предвижда мерки за опазване на специалните защитени зони. В параграф 3 се определят по-специално условията, при които планове или проекти, които не са непосредствено свързани с управлението на съответната територия или защитена зона, или не са необходими за него, но които могат да окажат значително влияние върху нея, трябва да бъдат разрешени. С наредба на министра на околната среда и водите през 2016 година е създадена специално защитена зона в Фиуме Мигьоне, Басо Корсо. Освен това, предоставените от запитващата юрисдикция обяснения е видно, че тази територия може да бъде засегната значително от разглеждане в главното производство проект за пътен участък. Следователно, този проект попада в обхвата на член 6 от директивата. Член 6, параграф 2 от тази директива възлага на държавите членки общо задължение да вземат подходящи мерки за предотвратяване в специалните защитени зони, нарушаване на състоянието на местообитанията и значително обезпокояване на видовете, за които са определени тези територии. Знаете, че България в наказателна процедура точно за неприлагането на член 6, параграф 2. Член 6, параграф 3 от директивата за местообитанията предвижда процедура, която се прилага за специалните защитени зони и която има за цел да гарантира посредством предварителен контрол, че плановете или проекти, които не са непосредствено свързани или необходими за управлението на съответната зона, но които могат да окажат значително влияние върху нея, се одобряват само ако няма да окажат отрицателно влияние върху интегритета на съответната защитена зона. Тази разпоредба се разграничава в две фази. Първата фаза изисква от държавите членки да извършат подходяща оценка на въздействието на плана или проекта върху защитената зона, когато е налице възможно същия да окаже значително влияние върху нея. Втората фаза, която настъпва след посочването подходяща оценка, обвързва одобряването на такива планове или проекти с условието те да нямат отрицателно влияние върху интегритета на съответната защитена зона. Член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията предвижда, че когато въпреки негативните изводи от оценяването, осъществено по линията на параграф 3, даден план или проект трябва да се бъде осъществен върху тази територия поради неотложни причини от по-важен обществен интерес, включително и такива от социален или икономически характер и поради липса на алтернативно решение, държавата членка предприема всичките необходими компенсаторни мерки, за да осигури цялостната кохерентност на мрежата Натура 2000. Член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията като разпоредба представлява изключение от критерия за разрешаване, съдържа се в параграф 3.
Така, от член 6, параграф 3 на директивата за местобитанията следва, че компетентните национални органи по принцип трябва да откажат съгласието си за план или проект, който създава опасност от отрицателно въздействие върху интегритета на съответната зона. Въпреки отрицателното му въздействие върху тази зона, планът или проекта може да бъде осъществен по изключение при условията, предвидени в член 6, параграф 4, ако неговото осъществяване е необходимо поради наложителни причини от приоритета на обществен интерес. Спомнете си, това сме го дискутирали, определението наложителни причини от приоритета на обществен интерес, още в първите уебинари, че не всичко, което е свързано с обществото, е представлява наложителен или приоритетен обществен интерес. Да продължим с решението на съда. В този случай, от целта за опазване на специалните защитени зони, която е в основата на член 6 от директивата, следва, че засягането на интегритета на съответната територия трябва да бъде възможно най-малко. Въпреки това, с оглед на текста от член 6, параграф 4 на тази директива, не обвърза възможността да се отдаде предимство на наложителните причини от приоритетен обществен интерес пред защитата на специалната защитена зона с условието засягането и на интегритета на тази територия да бъде достатъчно смекчено. Следователно, посочената разпоредба предвижда, че при извънредни обстоятелства целта за опазване на естествените местообитания от дивата флора и фауна в специалните защитени зони може да отстъпи пред други особено наложителни причини от обществен интерес, при условие обаче, че се предприемат необходимите компенсаторни мерки от съответната държава членка, за да се запази целостта и кохерентността на екологичната мрежа. Запитващата юрисдикция показва, че що се отнася до зеленото трасе, посочените наложителни причини от приоритетен обществен интерес се основават на по-малката себестойност на строежа, на съответствието му с защитата на ландшафтите, историческите, културни, социално-икономически фактори, както и на необходимостта от завършването на трансевропейската транспортна мрежа. В това отношение следва да се отбележи, че член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията предвижда, че дори когато е оправдано засягането на интегритета на една защитена зона, то може да бъде разрешено само ако действително е неизбежно, т.е. при липса на алтернативни решения. Най-ключовото в тази част на решението. Да, член 6, параграф 4 позволява да нарушите интегритета на една защитена зона, ако има съответните изключителни значения за обществото, но само при липса на алтернативни решения. Що се отнася до икономическата себестойност на мерките, които могат да бъдат взети предвид при разглеждането на алтернативните възможности, предвид припомненото в точка 34 от настоящото решение, ограничително тълкуване на член 6, параграф 4, не може да се приеме, че само икономическата себестойност на тези мерки може да бъде определяща за избора на алтернативни възможности. В този случай от представените на следа данни е видно, че съществува вариант на разглеждане в главното производство проект, обозначен като виолетово трасе, т.е. това трасе, което италианците са одобрили през 2005 година, което е получил положително становище. Записващата юрисдикция следва да провери дали по смисъла на член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията виолетовото трасе трябва да се разглежда като алтернативно с решение с по-малки неудобства за интегритета на зоната в сравнение с зеленото трасе. С оглед на гореизложените съображения от първи и втори въпрос, следва да се отговори, че член 6 от директивата за местобитанията трябва да се тълкува смисъл, че допуска национална правна уредба, която позволява да се продължи поради наложителни причини от приоритетен обществен интерес процедурата за издаване на разрешение за план или проект, чието въздействие върху специална защитена зона не може да бъде смекчено и за който компетентният публичен орган вече е издал отрицателно становище, освен ако е налице алтернативно решение с по-малко неудобства за интегритета на съответната зона, което следва да се провери от институцията. Тоест, какво е важното в тези първи два въпроса? То е ясно. Може да се възползва всяка държава членка от възможностите, които представяше член 6, параграф 4 за изключенията, тоест, имате проект или план, който въздейства върху една защитена зона, но има някакви изключителни значения от национално значение, които да настояват да се реализира, защото той ще има екологични, социални или някакви икономически ползи за обществото и за хората, но може да прилагате
член 6, параграф 4, само ако липсва алтернативна възможност, която да нарушава по-малко интегритета. Тоест, член 6, параграф 4 се тълкува стеснително и възможността му е само единствено, ако липсва алтернативна възможност. Ако има алтернативна възможност, с която да не се нарушава интегритета или да се наруши по-малко интегритета, то компетентният орган трябва да я възприеме нея. Минаваме на следващите въпроси на административния съд от Лацио. С третия и четвъртия си въпрос, които следва да се разгледат заедно, запитващата юрисдикция по същество иска да се установи дали когато даден план или проект, съгласно член 6, параграф 3 от директивата за местобитанието, е получил отрицателна оценка по отношение въздействието си върху специално защитена зона и съответната държава членка на основание параграф 4 от посочения член все пак е решила да осъществи поради наложителни причини от приоритета на обществен интерес, член 6 от тази директива, трябва да се тълкува смисъл, че не се допуска национална правна уредба, която позволява да се отложи за етапа на окончателния план или проект осъществяването на други по-задълбочени проучвания на последиците от този план или проект върху въпросната зона и определянето на подходящи компенсаторни и смягчаващи мерки. Този въпрос е, тези два въпроса са сравнително ясни. Те са дискутирани в множество други решения на Съда на Европейския съюз, но тук са поставени по един по-интересен от обикновения случай начин. Там коментираме за сигурността, там коментираме за научните данни, а сега ще го погледнем от въпроса кога може да вземете решение да приложите в член 6, параграф 4. И дали това решение би могло да бъде легитимно спрямо целите на директивата, ако не е пълно. На първо място, казва съдът, с тези въпроси запитващата юрисдикция иска да установи дали член 6 от директивата за местобитанията трябва да се тълкува смисъл, че не допуска национална правна уредба, която позволява да се отложи за етапа на окончателния план или проект осъществяването на други по-задълбочени проверки и проучвания от последиците на въпросния план или проект за специалната защитена зона, когато предварителният план или проект не е бил одобрен в рамките на оценка на въздействието върху тази зона. По силата член 6, параграф 3 от директивата за местобитанията, компетентният национален орган трябва да откаже да разреши разглеждания план или проект, когато съществува несигурност относно липсата на неблагоприятни последици за интегритета на съответната територия. По този начин посочената разпоредба включва принципа на предпазните мерки, ще използвам по-известни в български език принцип на предпазливостта и позволява ефикасно да се предотврати засягането на интегритета на защитената зона, дължащо се на предвидените планове или проекти. Както знаете, една вметка, когато четеме текстовете от решението на Съда на Европейския съюз с цел по-лесно разбиране, си позволявам да използвам българската терминология. Например, в преводите на български защитените зони, които са от Натура 2000, винаги в решенията на Съда на Европейския съюз се представят като защитени територии. Принципа на предпазливостта се представя като принцип на предпазните мерки. Да не се учудвате, ако гледате линковете и виждате, че част от изразите, които се използват, ги актуализирам просто защото така е по-лесно да се възприемат на български. Не толкова стриктен критерий за одобрение не би могъл да гарантира толкова ефикасно постигане за целта на защитените зони, към която се стреми споменатата разпоредба. Следователно, извършената съгласно член 6, параграф 3 от директивата за местобитание оценка не може да съдържа празноти и трябва да включва пълни, точни, окончателни констатации и изводи, които могат да разсеят всяко разумно съмнение от научна гледна точка относно последиците от предвидените работи за засегнатата защитена зона. От това следва, че предвидената в член 6, параграф 3 от директивата за местобитанията оценка не може валидно да продължи въз основа на извършвани на по-късен етап проверки и проучвания. В момента, в който настъпи необходимост от допълването или задълбочаването и оценката на въздействието на даден план или проект върху специална защитена зона, не може да се разглежда като предвидената в тази разпоредба оценка. Т.е. какво казва съдът? Да, вие може да правите всякакви оценки. Но ако искате да сте, тези оценки да отговарят на изискванията на нормата, те трябва да бъдат, да не съдържат празноти и трябва да включат пълни, точни и окончателни констатации и изводи, които могат да разсеят всяко разумно съмнение
от въздействието на съответния план или проект. Иначе може да си правите каквито си искате оценки, но те няма да бъдат такива. Не може да оставяте на следваща фаза да изследвате въздействието на този план или проект конкретно върху защитената зона. Това трябва да се прави в рамките на оценката, ако искате тази оценка да се счита за оценка по член 6, параграф 3. Ако не искате, няма, може да си правите десетки оценки други, но за член 6, параграф 3 оценката ви трябва да е пълна. В този случай от преписката, с която разполага съдът, е видно, че компетентният орган изрично е посочил, че иска да приложи член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията. Като разпоредба обаче предвиждаща изключение от посочения член 6, параграф 3 от тази директива критерии за разрешаване, член 6, параграф 4 се прилага едва след като въздействието на даден план или проект е било анализирано в съответствие с разпоредбите на член 6, параграф 3. В действителност, познаването на това въздействие от гледна точка на целите за опазване на въпросната зона представлява задължителна предпоставка за прилагането на член 6, параграф 4. Тъй като при липса на посочените елементи не може да бъде преценено нито едно условие за прилагане на тази предвиждаща изключение разпоредба. Изследването на евентуални наложителни причини от приоритетен обществен интерес и на наличие на увреждащи в по-малка степен на алтернативи действително изиска съпоставане с отрицателно въздействие нанесено на зоната от разглеждания план или проект. От това следва, че като прилага разпоредбите на член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията, компетентният орган главното производство със сигурност непременно е приел, че вече направената отрицателна оценка на въздействието върху съответната специална защитена зона на разглеждане на главното производство проект е била предвидената член 6, параграф 3 от тази директива. Ето защо тази оценка не може да бъде допълвана, както е изложено в точка 48 от настоящото решение. На второ място. С третия и четвъртия си въпрос запитващата юрисдикция иска да установи дали член 6 от директивата за местообитанията трябва да се тълкува в смисъл, че не допуска национална правна уредба, която да позволява да се отложи за етапа на окончателния план или проект определянето на мерки за смекчаване, когато въпросният план или проект не е бил одобрен в рамките на оценката за съвместимост. Предварително следва да се констатира, че текстът на член 6 от директивата не съдържа никакво позоваване на каквото и да било понятие мерки за смекчаване. Макар с този израз да се обозначават мерките за защита, целящи да се избегне или да се намали отрицателното въздействие на един план или проект върху зоната, настоящото решение изискване оценката на предвидения член 6, параграф 3 от директивата план или проект да съдържат пълни, точни, окончателни констатации и изводи, налага тези мерки да бъдат оценени едновременно със самия план или проект и следователно посочените мерки да са включени в него. Следователно те не могат да се изменят, да изменят съответния план или проект след тази оценка. Да се допусне изменението на план или проект след оценка на въздействието му върху съответната територия чрез смекчаващи мерки, всъщност би означавало отказ от оценка за въздействие върху съответната територия на самите мерки, както и на въздействието на окончателния план или проект в нарушение на член 6 от тази директива. Тоест, няма как да допълвате решението. Независимо дали то е положително или отрицателно. Положително, защото то изисква да е окончателно, ясно и категорично и да няма никаква дискусия. Но не може да го допълвате и когато е отрицателно. Защото ако искате да е отрицателно по член 6.3 и да се възползвате от член 6.4, вие трябва да докажете, че самия план или проект, заедно с всичките му мерки, които той предвижда, е оценен. Защото може да се окаже, че мерките, които предвиждате, да имат също някакво отрицателно въздействие. Следователно, продължава съдът в точка 57, този член не допуска правна уредба, която позволява да се отложи определението на мерки за смекчаване на въздействието на даден план или проект върху специалната защитена зона за етап следващ подходящата оценка на въздействието, параграф 3. На трето място, с третия и четвъртия си въпрос запитващата юрисдикция иска да установи дали член 6 от директивата трябва да се тълкува в смисъл, че не допуска национална правна уредба, която позволява да се отложи определението на компенсаторните мерки за етапа на окончателния план или проект, когато въпросният план или проект не е одобрен в рамките на процедурите по член 6.3.
Съгласно член 6, параграф 4 от директивата, компенсаторните мерки, необходими за осигуряването на цялостната кохерентност на Натура 2000 мрежата, се приемат от съответната държава членка, ако въпреки отрицателната оценка на въздействието върху съответната зона и при липса на алтернативни решения, даден план или проект трябва да бъде осъществен по неотложни причини от приоритетен обществен интерес. Следователно, компенсаторните мерки при необходимост се определят след предвидената в член 6, параграф 3 подходяща оценка. Действителност, както е припомнено в точки 51 и 52 от настоящото решение, член 6, параграф 4 от директивата се прилага само след като въздействието на план или проект е анализирано в съответствие с разпоредбите на параграф 3. Освен това, самото естество на компенсаторните мерки оправдава тяхното определяне след подходяща оценка на отрицателното въздействие на плана или проекта върху зоната. В това отношение целта на тези мерки е да произведат действия в друг мащаб, по-специално след осъществяването на съответния план или проект, за да се осигури или възстанови цялостната кохерентност на европейската екологична мрежа, предвид неизбежните вреди, причинени от този план или проект върху интегритета на една или повече специално защитени зони. Следователно, необходимите компенсаторни мерки трябва да се определят след предвидената в член 6, параграф 3 от директивата на местообитанията оценка, ако се планира осъществяване на въпросния план или проект, въпреки отрицателното му въздействие върху зоната и ако са изпълнени другите условия на член 6, параграф 4. С оглед на гореизложените съображения, на трети и четвърти въпрос следва да се отговори, че когато даден план или проект е получил отрицателна оценка за въздействието върху специална защитена зона съгласно член 6, параграф 3, но въпреки това съответната държава членка е решила в съответствие с член 4 от този, параграф 4 от този член да го реализира, поради наложителни причини от приоритетен обществен интерес, член 6 от тази директива трябва да се тълкува смисъл, че не допуска национална правна уредба, която позволява след отрицателна оценка в съответствие с параграф 3 от този член и преди окончателното приемане съгласно параграф 4 от този член, този план или проект да бъде допълван с мерки за смекчаване на въздействието му върху зоната. От друга страна обаче допуска същата хипотеза правна уредба, която позволява да се определят компенсаторни мерки в рамките на същото решение при условие, че са изпълнени и останалите условия за прилагане на член 6, параграф 4 от тази директива. Тоест, не можете да допълвате решението, но компенсаторните мерки, т.е. примерно унищожавате една гора, която е супер важна за редки видове птици и трябва да се компенсира със същата гора за същите видове птици в зоната. В този случай, естествено, че имотите, с които ще застроите там някаква магистрала, ще мине, те не могат да бъдат част от Натура 2000. Те са загубили своето значение и могат даже да бъдат изключени от Натура 2000. Но това, което компенсирате, ще трябва да го определите след като сте унищожили вече всичко, защото може да се окаже, че това, което унищожавате, да има по-сериозно въздействие. На пети и шестия въпрос. С пети и шестия си въпрос, които следва да бъдат разгледани заедно, запитващата юрисдикция по същество иска да установи дали директивата за местообитанията трябва да се тълкува в смисъл, че не допуска национална правна уредба, предвиждаща вносителя да осъществява проучване на въздействието на въпросния план или проект върху съответната зона и да включва в окончателния план или проект становища и препоръки относно ландшафта и екологията, след като въпросния план или проект е получил отрицателна оценка. На първо място следва да се констатира, че нито директивата за местообитанията, нито практиката на съдът съдържат пречка вносителя да бъде задължен да представи в подкрепа на искането за разрешаване на своя план или проект проучване за въздействие върху специалната защитена зона, въз основа на което компетентният орган да извърши оценка на въздействието на този план или проект. На второ място, от текста на член 6, параграф 3, следва, че тази оценка трябва да се извърши не от вносителя, а от компетентния орган, който държавите членки определят като отговорен за изпълнението на тази директива. На трето място, решение, даден план или проект не може да бъде изменен след оценка на въздействието му върху съответната специална защитена зона, тъй като по този начин се поставя под въпрос пълнотата и окончателния характер на тази оценка и гаранцията, която тя представлява за опазването на зоната. Следователно, на вносителя не може да бъде възложено да включи предписания, становища и препоръки в разглеждания план или проект, когато той вече е получил отрицателна оценка от компетентния орган, освен ако така изменения план или проект бъде подложен на нова оценка от този орган. То виждаме при повтаряне от горното, само че с въпроса може ли възложителя да го допълва.
На четвърто място, измененията, които не се допускат в план или проект след оценка на въздействието му върху специална защитена зона, са само тези, които могат да имат значително въздействие върху тази територия. Обратно, параметри, за които няма никакво съмнение от научна гледна точка, че въздействието не може да засегне територията, могат да бъдат изцяло оставени за последващо решение от вносителя. Тоест, това всичкото до момента, че не може да променяте решението и да го допълвате, е само ако съответните мерки няма никакво съмнение, че могат да окажат някакво отрицателно въздействие. Ако има най-малкото съмнение, вие не може да го правите. Но ако няма съмнение, може да ги допълвате. С оглед на гореизложеното, съображенията на 5 и 6 въпрос трябва да се отговори, че директивата за местообитанията трябва да се тълкува в смисъл, че допуска национална правна уредба, която предвижда, че вносителят трябва да реализира проучване на въздействието на разглеждания план или проект върху съответната зона, въз основа на което компетентният орган да извърши оценка на въздействието. Посочената директива обаче не допуска национална правна уредба, която позволява на вносители да включи в окончателния план или проект предписания, становища и препоръки по отношение на ландшафта и екологията, след като е получил отрицателна оценка от компетентния орган, без да е необходимо изменение план или проект да се подлагат на нова оценка. По седмия въпрос. По седмия въпрос запитващо юрисдикция по същество иска да установи дали директивата на местообитанието трябва да се тълкува смисъл, че не допуска национална правна уредба, която позволява да се определи орган, различен от този, на когото е възложено оценката на въздействието на даден план или проект, за да провери проучването на въздействието на тази територия, което трябва да бъде приложено към окончателния план или проект. На първо място, казва съдът, тъй като в директивата за местообитанията не се съдържа никакво указание относно органа, компетентен да оцени въздействието върху защитените зони на планове или проекти, което мога да окажа значително влияние върху тях, тази оценка трябва да се тълкува като възлагаща на държавите членки задача да определят този орган. На второ място, както е припомнено в точка 49 от настоящото решение, оценката на въздействие на даден план или проект върху съответната специална защитена зона, предвидена в член 6, параграф 3, трябва да съдържа пълни, точни и окончателни констатации и изводи, които могат да разсеят всяко разумно съмнение от научна гледна точка относно последиците от предвидените работи за засегнатата защитена зона. Ето защо, когато е направена, както в разглеждания случай, тази оценка не може да бъде продължена или допълнена нито от органа, който осъществил, нито от друг орган. Тук си спомните в началото, като ви разказвах историята, има една отрицателна оценка от Министерството на околната среда и Министерството на транспорта се обръща към Министерски съвет, който да вземе положителното решение и той възлага Министерски съвет на съответното министерство, там съответния държавен изпълнител, да прави допълнителни проучвани анализи, което обаче е нарушение на директивата. Ето защо, завършва и тълкованията си по седмия въпрос Съдът на Европейския съюз, следва да се отговори, че директивата за местообитанието трябва да се тълкува в смисъл, че макар да остава държавите членки грижата да определят органа компетентен да оцени въздействието на план или проект върху защитените зони при спазване на критериите, тя обаче не допуска който и да е орган да продължи или да допълва тази оценка, след като тя е завършена. Включително и съда. Казвам го така, защото много често ние получаваме въпроси, ама не може ли чрез съда да се задължи нещо? Не, не може. Съдът не може да решава по същество първо проблемите на едно решение за оценка за съвместимост или да го развива. Второ, когато вече се е произнесло с едно становище, не може да се появи съда и да каже, ами, ние оценяме по друг начин това въздействие и ще го направим. Той може да каже, за нас въздействието не е оценено напълно, затова връщаме преписката на компетентния орган да се прецени и нататък, но не може да го решава по същество. Това е с това решение, което е по преюдициален въпрос, което е съвсем така прясно от 16 юли 2020 година. Както знаете, ние разглеждаме съвсем пресните становища, когато излезат, за да можем да гледаме и нашата нормативна база, как да ги отговаря на тях. Ако имате въпроси към
това решение, може да ги зададете сега или да изчакате да чуеме какво се случва с един друг въпрос. Той е свързан с опазването на видовете, отново по директивата за местообитанията, и касае румънските вълци, или по-скоро един-единствен вълк. На 6 ноември 2016 година служители на ДНПА и ЮН, не знам какво са, вероятно са някакви местни структури, не можах да намеря акронимите на тези структури, в качеството на ветеринарен лекар, които отиват в село Шамон под ръководството на ТИЕМ, отново някаква местна структура, с намерението да заловят и преместят вълк, който дни наред влиза в имота на местен жител, където играе и се храни заедно с кучетата му. След като е получил доза упойващи ветеринарни лекарствени вещества, вълкът е преследван, заловен в последствие, вдигнат за опашката и кожата на врата и пренесен до лек автомобил, който се намира в непосредствена близост, където е поставен в клетка за транспортиране на кучета. Персоналът организира транспортирането на така заловения вълк в резервата за мечки Лебеарти в град Зърнещи, Румъния, в който също така има ограден район за вълци, идващи от зоологически градини, които не отговарят на изискванията. По време на транспортирането обаче вълкът успява да счупи клетката и да избяга в близката гора. Почти една година по-късно, на 9 май 2017 година, едно местно дружество за опазване на природата, ако успявам правилно да разчета румънския, Комбатарея Амбузурлиор, подава жалба срещу тези три структури, както и срещу други служители на последната, за нарушение, свързано с залавянето и транспортирането на вълка в лоши условия. От жалбата става ясно, че за залавянето и транспортирането на вълка не е получено разрешение. Районният съд на Зърнище, Румъния, иска да се установи в каква степен залавянето или съзнателното умъртвяване на диви екземпляри от вида Canis lupus или вълк може да бъде извършено при липса на дерогация на основание член 16 от директивата за местообитанията, в случай, че животните бъдат забелязани в покрайнините на населени места или когато навлизат границите на териториалните административни единица, и дали дерогацията е задължителна за всеки див екземпляр, който не е в плен, независимо дали същият е в границите на такава административна единица. И по този начин съдът в Зърнище задава въпросът: следва ли член 16 от директивата за местопитанията да се тълкува в смисъл, че изисква от държавите членки да предвидят дерогации от членовете 12, 13, 14 и член 15 по КВА и Б за случаите, в които животните от застрашени видове напускат естественото си местообитание и се намират в непосредствена близост или изцяло извън него? Странен въпрос, но да видим какво решава съдът. Казвам странен въпрос, защото в Румъния, както и в България, законодателството не действа на специално при опазване на видовете на териториален принцип. Ние имаме едно единствено изключение, където има видове, чието местообитания се опазват на базата на територии. Но обикновено, когато се касае за видове, те се опазват на цялата територия на държавата, независимо дали са в земеделски, в горски или в урбанизирани територии. Но всъщност този въпрос е: трябва ли да пазиме защитените видове, ако те случайно навлезнат в една урбанизирана територия? С въпроса си по същество, казва съдът, запитващата юрисдикция иска да се установи дали член 12, параграф 1, буква и член 16 от директивата за местообитанията трябва да се тълкуват в смисъл, че при липсата на дерогация, представена от компетентния национален орган на основание на втория от тези членове за залавянето и транспортирането на екземпляр от защитен животински вид, какъвто е вълкът, в периферията на зона, населена с хора или в такава зона, може да се приложи забраната, предвидена в първи от тези членове. Най-напред следва да се припомни, че съгласно член 2, параграф 1 от директивата за местообитанията, тя има за цел да допринесе за осигуряване на биологичното разнообразие чрез запазване на естествените местообитания, както и на дивата флора и фауна върху европейската територия на държавите членки. Освен това, според член 2, параграфи 2 и 3 от тази директива, мерките, взети в изпълнение на същото, имат за цел да запазят или да възстановят благоприятното състояние на запазване на естествените местообитания и видовите диви животни и растения, и взимат под предвид икономическите, социални и културни изисквания, както и регионалните и местни особености.
Член 12, параграф 1, буква от директивата, задължава държавите членки да вземат необходимите мерки за въвеждане на строга система за опазване на защитените животински видове и техните естествени области на разпространение. Спомнят ли си, дискутирали сме този ключов термин, строга система за опазване на защитените животински видове и техните естествени области на разпространение. Ключов термин, който практически не се прилага в България. Но ще видим защо, защото и тук е споменато в решението на съда, сами ще си направите извода. Като се забраняват всякакви форми на умишлено залавяне или убиване на взетите от природата екземпляри от тези видове. Спазването има предвид, че строгата система включва забраната на всякакви форми на залавяне и убиване. Спазването на тази разпоредба изисква от държавите членки не само да предприемат цялостна законодателна уредба, но и да приложат конкретни специфични мерки за защита. Спомните си го едно решение от Ирландия. Имаха законодателство, но не го прилагаха, което се счита за нарушение на директивата, защото не е важно да имате законодателна уредба, важното е тя да се прилага. И то да се прилага ефективно. Тогава си спомняте, ако си спомняте случая с Ирландия, се разглеждаха дори броя на хората, които са ангажирани с мониторинга и с опазването на съответните видове и нивото на тяхното познание и дали се извършва мониторинг, защото ако не извършите мониторинг за съответните защитени видове, то вие няма как да ги опазвате, защото не знаете нито къде са техните места на разпространение, нито каква е плътността на популацията, нито случайната смърт, която се случва. Тъй, че това е ключово важно да се прилага законодателството. Връщаме се към решението на съда. Посочената строга система за опазване също така предполага вземане на последователни и съгласователни мерки с превантивен характер. Отново от делото с Ирландия. Ако не мониторирате случайната смърт, няма как да вземете мерки превантивни за опазването на видовете. Тоест, ако един път, примерно, е свързан и минава през някакъв миграционен коридор и този път не създава условия за мигриране безопасно на видовете, които минават през него и там постоянно ви се случват някакви смъртни случаи на защитени видове, държавата членка е длъжна, съгласно директивата, да предприеме превантивни мерки срещу това унищожаване. Защото ако не ги приема, то всъщност не изпълнява директивата, но превантивните мерки изискват мониторинг, т.е. ти трябва да мониторираш, да знаеш, че в този участък, примерно, убиваш 50 леопардови смока и на година, съответно, трябва да предприемеш някакви мерки. Продължаваме с решението на съда. Такава строга система за опазване, съответно, трябва да позволява да се избегне на практика умишленото залавяне или убиване в природата на екземпляри от защитените животински видове. Спомнете си решението от Беловежа. Тоест, нямате как, като имате защитени видове, да почвате да им унищожавате местообитанието умишлено, както беше се случило с съчета в горите в Беловежа и няколко дендробионтни бръмбара. Макар че член 16, параграф 1 от директивата за местообитанията да разрешава на държавите членки да предоставят дерогация от разпоредбите на член 12, 14 и 15, дерогацията, приета на това основание, тъй като позволява на държавите членки да избегнат задължения, проистичащи от строгата система на опазване на видовете в природата, зависи от условието да няма друго задоволително решение и дерогацията да няма вредно въздействие върху поддържането на благоприятното състояние на популацията на съответния вид в областта на естественото им разпространение. Трябва също да се подчертая, че член 16, параграф 1 от директивата за местопитанията, който прецизно и изчерпателно определя условията, при които държавите членки могат да предоставят дерогации от разпоредбите на член 12 до член 15, представлява изключение от предвидената с тази директива система за опазване, което трябва да се тълкува ограничително и което възлага тежестта да се докаже изпълнението на изискването във връзка с всяка дерогация от страна на органа, който взима решението. От друга страна следва да се отбележи, че видът Canis lupus, обикновено наричан вълк, така е преведено, е сред животинските видове, защитени с директивата за местообитанията. Именно с оглед на тези съображения трябва да се разгледа поставения под запитващата юрисдикция въпрос.
тази юрисдикция пита дали предвидения в член 12 от директивата за местообитанията режим за опазване на застрашените видове обхваща единствено естествената среда на тези видове и следователно престава да съществува, когато екземпляр от този животински вид навлиза в зона населена от хора или в периферията на такава зона. Така запитването на тази юрисдикция се отнася до тълкуване, което следва да се даде на понятието естествени области на разпространение и на израза от природата, употребени в член 12, параграф 1 от директивата, както и до обхвата на проистичащата от тях защита. Следва да се припомни, че в съответствие с постоянната съдебна практика при тълкуване на разпоредбата на правото от Съюза трябва да се вземе предвид не само нейния текст, но и контекстът и целите на правната уредба, от които тя е част. Що се отнася на първо място до текста на член 12 от директивата, налага се констатацията, че той не представлява някакви, предоставя някакви полезни данни, за да бъдат определени понятието естествени области на разпространение и изразът от природата. Може обаче да се отбележи, че в този член не основава наложената с него защита върху понятието естествено местообитание и че той не установява режим на защита на екземплярите от защитените животински видове в зависимост от мястото, пространството или местообитанието, където се намират в определения момент. Що се отнася на второ място до контекста, в който се вписва член 12, следва да се отбележи, че нито член 1, нито която и да е друга разпоредба от тази директива, дават определение на това понятие и на тези думи. Ето защо понятието естествени области на разпространение и думите от природата, които се съдържат в параграф 1 на член 12, следва да се преценят от гледна точка на сходни понятия, определени или използвани в тази директива. В това отношение следва да се отбележи, че директивата се състои от две части, предназначени от една страна за опазване на естествените местообитания посредством определението на защитени зони и втора част за опазване на дивата флора и фауна чрез определението на защитени видове. Тази директива обаче не изисква защита, предлагана по силата на втората част, да бъде установена в съответствие с първата от тях, а именно в зависимост от географския район, обхванат от защитените зони или от техните естествени местообитания. Освен това, както отбелязва генералния адвокат точка 29 от заключението си, естествените местообитания трябва да бъдат защитени като такива в рамките на защитените зони от мрежата Натура 2000. Тази мрежа обаче включва и местообитания на вид, определени в член 1 от посочената директива, в които живеят видове изброени в приложение 2 от директивата. Тъй като вълкът е включен в това приложение, държавите членки са длъжни да определят специални защитени зони за този вид. Следва да се констатира, че понятието местообитание на вид в член 1, буква L от директивата, дефинирано като среда, определена от специфични абиотични и биотични фактори, в които този вид се намира в някои от стадиите си на своя биологичен цикъл, не съответства на територия, ограничена по фиксиран и неизменен начин. Освен това, както отбелязва генералният адвокат, от разпоредбите на директивата за местообитанието относно защитата на териториите следва, че защитата на животинските видове не може да бъде ограничена само до защитените зони. Те не са обособени с цел да покрият изцяло местообитанията на защитените видове, които могат да изискат много по-обширни територии. Що се отнася до такива видове, член 4, параграф 1 от директивата за местообитанието гласи, че държавите членки трябва да предоставят списък на територии, които като посочват намиращите се в тях естествени местообитания от приложение 1 и местни видове от приложение 2, които обитават тези територии. В тази разпоредба е уточнено, че при животинските видове, изискващи големи местообитания, тези територии на естествени местообитания отговарят на местата в естествената област на разпространение на тези видове, които притежават физически и биологични елементи от решаващо значение за техния живот и миграция. Следователно, що се отнася до защитени животински видове, които подобно вълкът изискват големи местообитания, понятието естествени области на разпространение е по-широко от географското пространство, което притежава физически и биологични елементи от решаващо значение за техния живот и размножаване. Както отбелязва генералният адвокат, тези области съответстват на географското пространство, в което съответният животински вид прибивава, съответно е разпространен в рамките на естественото си поведение. От това следва, че предвидената в член 12, параграф 1 от директивата за местообитанията защита не съдържа граници или предели и следователно не позволява да се приеме, че див екземпляр от защитен животински вид, който се намира в близост до или в рамките на зони населени с хора, преминаващ през такива зони или храниш се с ресурси, произведени от човека, би било животно, което е напуснало своите естествени области на разпространение или че последните биха били несъвместими с човешките съоръжения или с антропогенните устройства.
Същия извод следва и от прочета на ръководния документ относно строгата защита на животинските видове за общността съгласно директивата от 2007 година, който описва естествените области на разпространение като динамично понятие, което не съвпада точно с действително заетите територии или територията, в която постоянно прибивават определени видове. Както отбеляза генералният адвокат, заключението си, това тълкуване се потвърждава от определението в член 1, параграф 1 от Конвенцията за опазване на мигриращите видове, от Бонската конвенция. След това определение ареалът, според това определение ареалът включва всички земни или водни площи, които даден мигриращ вид обитава, в които престоява временно или които прекосява или прилита по време на нормалния си миграционен път. Така определение на понятието ареал на даден вид взема предвид територията от всякакво естество, което този вид прекосява. Тоест, виждате как съдът, когато не може да изведе от самия текст на директивата да отговори на въпроса, той започва да го вади от контекста. Контекста на самия документ, но и от контекста на свързаното право. В случая и виждаме позоваване на едно ръководство от 2007 година за прилагането на строгата система защита на видовете, виждаме позоваване на Бонската конвенция. Но да продължиме. Не би било последователно, обаче понятията естествени области на разпространение и ареал, които се съдържат в тези два правни акта, да се определят по различен начин и така да се направи разграничаване между съответните им приложни полета. Ето защо следва да се приеме, че от контекста, в който се вписва член 12 от директивата за местообитанията, става ясно, че териториалното приложно поле на този член може, що се отнася до защитен вид, какъвто е вълкът, да обхваща територии, намиращи се извън защитените зони и по-специално да включва зони населени с хора. Употребения израз от природата в член 12, параграф 1, не позволява да се обори тази констатация. Употребата му трябва да се разбира в смисъл, че строго опазване на защитените животински видове посредством забраните в член 12 се прилага не само в определени места, а обхваща всички екземпляри от защитени животински видове, които живеят в природата или в диво състояние и които поради това изпълняват функция в естествените екосистеми, без непременно да се прилага за екземпляри, които са предмет на законна форма на залавяне. Що се отнася на трето място до преследваната с директивата на местобитанията цел, следва да се припомни, че членове 12, 13 и 16 от нея образуват съгласувана съвкупност от норми, целящи да гарантират защитата на популациите на съответните видове. Общата цел на тези разпоредби се състои в осигуряване на строга защита на защитените животински видове посредством забраните, предвидени в член 12, параграф 1 от директивата, като изключенията са разрешени единствено при строги условия, посочени в член 16, параграф 1. Следователно, режимът на опазване, предвиден в член 12 от директивата за местообитанията, трябва да е в състояние ефективно да предотврати посегателствата върху защитените животински видове. Систематичното решаване от защита на екземпляри от защитени животински видове, когато техните естествени области на разпространение се разпростират до зони населени с хора, обаче не би било съвместимо с тази цел. Тук леко скача съдът и отбива едно следващо искане. Знаете, че в Румъния мечките доста често се хранят близо до населените места или в самите населени места на сметища, на кофи за буклук. И това решение за този вълк е от значение включително за тези мечки. Защото ако беше казано, че след като е излезъл от естествения си област на разпространение, е влезнал в населеното място и отишъл до сметището, то не подлежи вече на защита. Проблема не би бил с вълците в Румъния, би бил с мечките в Румъния. Ето, виждаме тук част от решението, което е от значение за защитените видове и предвид за мечките. За разлика от това тълкуване, че естествените области на разпространение на тези видове съгласно член 12, параграф 1 от директивата за местообитанието обхваща територии, намиращи се извън защитените зони, следователно проистичащата от това защита неограничена до тези зони,
е от естество да позволи постигането целта да се забрани убиването или залавянето на екземпляри от защитени животински видове. Всъщност става въпрос да се защитят тези видове не само в определените места, дефинирани ограничително, но и техни екземпляри, които живеят в природата или в диво състояние и по този начин изпълняват функциите в естествените екосистеми. Както отбелязва комисията, в много райони на Съюза вълците живеят в обитавани от човека зони, непосредствено близо до човешки съоръжения. Антропологизацията на тези пространства също е довела до частично приспособяване на вълците към тези нови условия. Както става ясно от преписката, с която разполага съдът, развитието на инфраструктурата, незаконната горска експлоатация, земеделските стопанства и някои промишлени дейности допълнително са упражнили натиск върху популация на вълците и техните местообитания. От преписката става ясно също, че разглежданите в главното производство факти са настъпили в Шимон, село между две големи защитени зони, в които живеят популации на вълци, така че мигрирането на вълци между тези територии е възможно. От изложеното по-горе следва, че тълкуването на понятието естествени области на разпространение и на израза от природата в член 12 параграф 1 от директивата, в смисъл, че зоните населени с хора са изключени от приложното поле на разпоредбите относно опазването на животинските видове, би било несъвместимо не само с текста и контекста на тази разпоредба, но и с преследваната цел. Ето защо следва да се приеме, че задължението за строго опазване на защитените животински видове се прилага спрямо всякакви естествени области на разпространение на тези видове, независимо дали те се намират в тяхното обичайно местообитание, в защитени зони или напротив, близо до човешки съоръжения. От друга страна се налага констатацията, че в редица основания за прилагане на дерогациите, предвиден член 16, параграф 1, изрично се посочат конфликтите, които могат да възникнат, ако екземпляр от защитен животински вид влезе в конфликт, в контакт или дори в конфликт с хората или имуществото им. В това отношение записващата юрисдикция поставя въпроса дали при липсата на дерогация, предоставена от компетентен националния орган, всяка форма на умишлено залавяне на екземпляри от защитени животински видове е забранена. Както следва от съдебната практика, припомня точка 23 на настоящото решение, в това отношение съответната държава членка трябва да приеме цялостна законодателна уредба, която в съответствие с член 16 може да включва мерки за предпазване от сериозно увреждане, особено на селско-стопански култури или добитък, или мерки в интерес на общественото здраве и безопасност, или поради други наложителни причини от приоритетен обществен интерес, включително и такива от социален и стопански характер. Следователно, залавянето и транспортирането на екземпляр от животински вид, който попада в обхвата на забраните, могат да бъдат обосновани само ако са обект на дерогация, приета от компетентния национален орган. За тази цел съответната държава трябва да приеме разпоредби, които при необходимост позволяват ефективно и своевременно предоставяне на подобни дерогации. От друга страна, следва да се припомни, че член 16, освен посочените по-горе основания за прилагане на дерогация, изрично изисква да няма друго задоволително решение в предоставената дерогация, да няма вредно въздействие върху поддържането благоприятно състояние на популациите на съответния вид в областта на тяхното естествено разпространение. Компетентните национални органи следва да установят, че случаят е такъв, предвид по-специално най-добрите релевантни научни и технически познания, както и светлината на обстоятелствата, свързани с конкретното разглеждано положение. Така записващата юрисдикция следва да определи условията, при които разглеждане в главното производство е екземпляр до защитен животински вид е опоен и транспортиран до резерват или бертари в Зърнещи, доколко тази операция представлява умишлено залавяне по смисъл на директивата, извършено на основата на дерогация, приета при спазване на съответните на изискването по член 16 от директивата. Тази юрисдикция следва също така да се увери, че последиците от подобна операция върху запазване на популацията на вълците са взети в предвид. С това решение на съда, по този случай с един единствен вълк, който се е хранил с кучетата на един стопанин, се казват няколко неща. Запазването на защитените видове се запазват навсякъде, независимо дали те са в гората, в ливадата, в полето или в населените места. Имате възможност да ги заловите или даже да ги убиете. Но то трябва да се извърши по съда на съответните дерогации, които са разрешени от компетентния орган. А той да ги разреши,
трябва да прецени дали съответната дерогация няма да увреди по някакъв начин благоприятното състояние на популацията на съответния вид в естествено му е реална разпространение. И завършваме с решението. Член 12, параграф 1 от директивата трябва да се тълкува смисъл, че запазването в смисъл, че за залавянето и транспортирането на екземпляр от животински вид защитен, съгласно приложение 4, какъвто е вълкът в периферията на зона населена с хора или в такава зона, може да се приложи забраната предвидена в тази разпоредба. Член 16 от посочената директива трябва да се тълкува смисъл, че при посочените по-горе обстоятелства всяка форма на умишлено залавяне на екземпляри от този животински вид е забранена при липса на дерогация, предоставена от компетентния национален орган на основанието на тази разпоредба. Ето и края на това решение и идва и края на нашия вебинар. Даже малко надхвърляме обикновено по време. Ако имате въпроси, задавайте и вие в Zoom-а, дано нещо да се случва с този Zoom и вие в групата, виждам, че сте там. Нямате. Такъв случай, се надявам да се видим в края на месец август, където ще се опитаме да разгледаме един-два въпроса, които са свързани с връзките между Натура 2000, оценката по член 6, параграф 3, който разглеждахме днеска, и екологичната оценка и ОВОС от някои решения на Съда на Европейския съюз, които не са по преюдициални въпроси. Тоест, когато се осъжда някоя държава членка, има интересни и считам, че са полезни за нас. Бъдете здрави и до края на август!